Сега гледам към моите гости, уважаеми зрители. Това са Яница Петкова, социолог от Gallup International Balkan и Евелина Славкова, социолог от Trend. Здравейте, мили дами. Здравейте. Как сте? Успяхте ли да спите поне за няколко часа, така да поемете енергия? По-скоро не. По-скоро не. Добре. Изненадата на тези избори и за вас ли е величие? Много коментираме тази формация от началото на предаването и то не случайно. Минава 4% праг и на практика имаме нова формация в следващия парламент. Ако ми позволите да ги разделя нещата, изненадата при социолозите, което разбира се изненада и обществото, и изненадите като цяло в политически план, разбира се величие вече беше спомената, но някакси величие не прилича на някаква традиционна партия към този момент и от това, което аз съм се запознала във времето с нея, а по-скоро тя е много силен симптом за това, което се случва в политическия ни живот и в българското общество като цяло. Тоест, изразява една много сериозна симптоматика за това, че се търси нещо ново, за това, че обществото искаше да накаже политическите партии, за това, че има разочарование, разделение, независимо от това, че са последната политическа партия, която ще влезе в рамките на Народното събрание. Говориме тук за симптоматика, не за брой гласове. Разбира се, трудно ми е да кажа социолозите. Да, сгрешиха социолозите по отношение на величие, но в крайна сметка смятам, че е коректно да отбележиме всички социологически агенции, които обявиха данни в денят преди, два-три дни преди изборите, много коректно отбелязаха, че до последния момент ще бъде много трудно да отбележиме коя е втора, трета и четвърта политическа сила. Което в момента чакаме и резултатите от Централната избирателна комисия на 100%, когато ги получиме, защото виждаме как и през деня се получават размествания, влизайки, променяйки се процентите на протоколите, които са така обработени. Тоест, не може да говорим за някакъв тежък провал на социологията, но със сигурност има симптоматика, която някакси не успяхме да уловим. И последно изречение по отношение на това, което генерално се вижда, на червен картон, червена лампа и каквото там измислиме като аналогия спрямо политическите партии, защото забележете това, което виждаме в момента от Централната избирателна комисия, нека да говорим вече за официални данни, че всички политически партии са наказани от всичко, което се случи до този момент. Ушамариха ги избирателите. Извинявайте, но ГЕРБ могат да имат под 500 хиляди. Почти всички ще имат... Търпят да не рози. Говоря за Продължаваме промяната Демократична България, които ще имат загуба около 300 хиляди гласа, ГЕРБ около 150 хиляди гласа. Тоест, ушамарването е за всички политически партии. Яница? Да, наистина, то даже червените картони бяха предишните пет парламентарни избори, а сега директно шамар. За всички партии, може би единствено Има такъв народ, може да се похвали с някакво, да знам, запазване или увеличаване. Но всички останали партии, независимо от голямата предина между първата и втората, губят гласове. Може би наистина ще трябва да изчакаме официалните данни на ЦИК, за да видим пък дали има разместване между третата и четвъртата. Така че до последно ще има неща, които трудно социологията да предвиди. Що са отнася до величие? Наистина най-малката партия стана център на общественото внимание. И то изведнъж. Все пак тази партия за първи път участва на избори и наистина не се показва в социологическите изследвания, макар че те се правят може би около седмица или последния терен преди деня на вота, т.е. или тази седмица е била решаваща, или има нещо друго, което е предизвикало това тази партия да не бъде отчетена в моментните снимки на електоралните нагласи. Но има си ниша за тази партия, наистина е така. Ако видим какъв е профила на избирателите, това са отново млади хора, млади хора, които на предишни избори са гласували за Възраждане, за ППДБ, т.е. хора, които са търсили постоянно алтернатива, защото и това са сравнително нови партии за българският политически живот. Освен това, хора не толкова от столицата, но от по-големите областни центрове. Много често виждаме, че вод, който е свързан с протестно отношение, може би наказателен вод. И друго, което е интересно, самата комуникация между тази партия и нейните избиратели беше по-различно от това, което сме наблюдавали, което може би също е оказало ефект. Говорихме си и по-рано в предаването с анализатори политически за това, че
При всички положения ще се търси златен пръст за конфигурация. На това мнение ли сте и вие по отношение на резултатите, които имаме в момента, и то като подредба имам предвид? ГЕРБ, СДС, първа политическа сила, оттам насетне какви са възможностите? Пакетираха много често последните дни и седмици ГЕРБ, СДС, ДПС, Има такъв народ. С появата на величие, дали пък няма да наблюдаваме друга конфигурация? Малко пак с стъклената топка си играем в момента. Те първо ще видим как ще тръгнат разговорите. Всички тръгнаха вчера да бъдат опозиция, може би с изключение на ГЕРБ, които все пак са първо политическа сила. И всеки каза, ние ще бъдем силна опозиция, поне повечето от политическите лидери. Продължаваме промяната Демократична България, със сигурност. Възраждане също казаха, нали, ако не правителство ще бъде само с мандат на Възраждане. Другите бяха леко по-уклончиви. БСП също казаха общо взето нещо в тази посока. Не са безкрайно много вариантите. Цялата ситуация е нож с две остриета. От една страна, ако не се направи кабинет и се отиде на нови избори, то тогава наказанието ще бъде още по-жестоко към всички политически партии. Появата нов политически субект, нека да припомним думите вчера след гласуването на президента, който едва ли не е така прав текст, каза, ами ако се търси толкова президентска партия, ще дам тази президентска партия. Така че това започва да надвисва със все по-страшна сила спрямо политическите партии. В същото време, ако се направи каквато и да било конфигурация, тя няма да бъде безкрайно популярна. Тоест, някакси ГЕРБ са в една пирова победа, защото ще им е много трудно да направят някакво адекватно, обществено приемливо мнозинство. В същото време са задължени да го направят. В същата страна, продължаваме промяната Демократична България, които първи казаха, че ще са в опозиция, също са в една ситуация, така да се каже, на разкарачено положение. Ако те откажат да седнат на маста за разговори и евентуално не се състави кабинет и отидат на нови избори, и се отиде на нови избори, те ще бъдат още по-губещи от тази ситуация, въпреки твърдото някакво ядро, което винаги отива и си гласува за тях. В контекста на това, че припомних вчера ни данни, в които кой е най-виновен за това да отидем на предсрочни избори, на първо лице хората посочваха в най-голям дял Продължаваме промяната Демократична България. Тоест, те не могат да влязат отново в хипотеза, че са виновни нещо да не се случи, държавата да върви в някаква посока. В същото време, ако искат да оцелеят, те не трябва да влизат в каквато и да било коалиция. И затова казвам, че са в разкаречено положение, защото и двете неща са много трудни като решение. В същото време, Продължаваме промяната Демократична България в ситуация, в която ние ще го видим това много добре през преференциите, която в крайна сметка се чуват гласове в едната посока, трябва да влезе в някакво управление, в другата посока в никакъв случай не трябва да влезе. Така че дали пък някакво разцепление няма да се случи там, те първо ще видим. Допускате го обаче, като вариант? Допускам го със сигурност, защото тези гласове ще се увеличават и в едната, и в другата посока, така че може да стигне до някаква такава ситуация. Но все пак наличието на величие, тъй като няма как тя да не бъде и фокус на нашия разговор. Наличието на Възраждане в рамките на Народното събрание, много често казвам, а там евроатлантическите партньори нещо няма да харесат или пък това повече ще го харесат. Повярвайте ми, с наличието на такива политически формации в рамките на Народното събрание, които показват потенциал, растеж, гняв на българското общество, за евроатлантическите ни партньори всяка коалиция, която изразява някаква проатлантическа насоченост и изглежда, що годе стабилно, ще бъде приятел. Така че този казус с това партньорите ни няма да харесат, ако тук се сглобиме, пък с ДПС, пък си има такъв народ, смятам, че по един и друг начин наличието на тези две политически партии отпада. Три варианта казахме преди изборите. Последно изречение, извинявай, ГЕРБ, ДПС има такъв народ. Ако има такъв народ, усилено се говореше за това, да. Защото тази прегръдка ще бъде задушаваща за тях и нека си дадем сметка за това. Те трябва да преценят. Отиване на нови избори, смятам, че дори след деня на изборите това стои на дневен ред. И някаква сглобка пак да се случва и всички да седнат. Ама дали някакво програмно правителство и ще застанат около него да изкараме тук една година, година и половина, докато се стабилизира. Дори политическия лид да се стабилизира. Те първо ще виждаме, но и трите актуални, продължава да са актуални трите версии, през които разсъждавахме преди изборите.
Да, действително, с оглед на тази ниска избирателна активност и споменатите вече алтернативи при нови избори, няма как да не се опитат да не направят нещо. Те възможностите не са чак толкова много. Действително, нямахме ясно заявени позиции в изборната нощ, което ние сме свикнали да виждаме кой с кого, как и по какъв начин. Единствено ППДБ се заяви като опозиция, там има симптоми или имаше заявки за някакъв опит за разделение още преди седмици. Опозиция би била комфортна за тях ситуация. След ерозията в подкрепата, която претърпяха, може би известно време биха се възползвали от такава ситуация, в която удобно да критикуват недостатъците на доскорошните си партньори и едно дълго управление, което имахме преди това. Що се отнася до ГЕРБ и потенциални коалиционни партньори, наблюдава се едно по-скоро предпазлива реакция. Имахме благодарности, макар че от гледна точка на така ниска избирателна активност и отказ дори на твърди ядра въобще да се явят на изборите, благодарност за какво. Нямаше много остри реакции, изчаква се, предпазливо се реагира. Тоест, според мен ще се работи към създаване на някакво правителство, защото алтернативата за избори на есен или ще доведе някаква алтернатива, която няма да е изгодна за нито една от партиите, които в момента влизат в Народното събрание, или ще доведе до още по-голям срив в участието на избори. Благодаря ви, дами, за този анализ. Ще видим наистина какво ще се случи с първите. Очакваме всъщност първите изявления пред камерите, пред журналистите, пред микрофоните, политиците, защото към момента отказват да кажат каквото и да било в конкретика или старт на някакви разговори и идея за разговори преди излизането на окончателните резултати, така че тепърва ни предстоят много любопитни, интересни седмици в чисто политическите процеси на страната. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред. Очаквам доцент Милен Любанов и Ирена Тодорова тук при мен.